Правната комисия в парламента определи какво е престъпление в условията на домашно насилие. С промяна в текстове на наказателния кодекс беше определено, че наказание по закон за домашното насилие за деяние в семейството може да се получи само ако то е упражнявано системно, т.е. повече от три пъти. В противен случай то ще се третира като престъпление от общ характер. Разпоредбите са формирани от депутатите. От Министерството на правосъдието обаче останаха по-скоро скептични към тях. Имаме много препоръки на международно правно ниво и се опасявам, че системното упражняване, така формулирано, няма да отговори в пълна степен на тези международни изисквания. Когато деянието е извършено по основния състав, искрено се надявам да прокуратурата да събира статистика и да го отчете именно като една по-особена връзка между тези хора. Една широка дефиниция на наказателния кодекс би могла да изглежда добре, за да обясним нещо на международните партньори, но на практика ще бъде по-трудна за прилагане и най-вероятно няма да предизвика онзи специфичен и превентивен и репресивен елемент на наказателния кодекс. Разширявайки кръга на лицата, фактическия ефект ще е коняшка нула. От БСП пък поискаха от текстовете да отпадне икономическото насилие, тъй като според тях то би било трудно определимо. Предложението не беше прието. Депутатите приеха обаче наказание от 3 до 10 години затвор за принуда и до 6 години за заканата, ако тя предизвиква страх за личността или имота на жертвата и негови близки. До 5 години лишаване от свобода пък се предвижда за преследването от съпруг, бивш съпруг, родител на нашето дете или човек, с когото живеем на семейни начала.